В утрото на 1 май 1945 година на фасадата на Райхстага се развява червеното знаме на победата. Актът за капитулация на нацистка Германия е подписан на 8 май, а 9 става първият ден на мира в Европа. Мир, извоюван с живота на 55 милиона човешки същества. Народите се отдават на съзидателен труд, но за миг не забравят саможертвата на войниците, донесли жадуваната свобода. На много места в страните от Централна и Източна Европа са изградени стотици паметници за увековечаване на героизма на войните, дали най-голям принос за сразяването на кафявата чума на 20 век. Българската нация не остава по-назад в благородното начинание и Пловдив не е подминал този всенароден стремеж. През януари 1947 в града на Тепетата се създава инициативен комитет за изграждане на паметник на съветската армия. Предложението е на военните и за председател на комитета е утвърден генерал-лейтенант Асен Гагов, началник на Пловдивския гарнизон. В организацията са включени широк кръг институции – Градски комитет на Отечествения фронт, Българо-съветско дружество, общински и околийски съвети, щаба на Втора армия, съюзите на борците против фашизма, на жените, синдикатите, кооперативни съюзи, Сдружението на занаятчиите, архитектите, скулпторите, журналисти, инженери и други. С решение на Министерски съвет от декември същата година се регламентира нормативното изграждане на паметника. Открита е дарителска сметка. Да се съберат средства не е никак лесно в онези трудни следвоенни години. Вродената българска спомоществователност и признателността към съветската армия за освобождаването на България и Европа си казват думата. На публикувания апел във вестник Отечествен глас се отзовават и хиляди граждани от цялата страна. Банката се отказва от таксите по обслужване на сметката и само за 12 месеца са събрани 6 милиона 405 хиляди лева. Пловдивската община отпуска първоначално 2 милиона лева, а Министерство на отбраната привежда 1 милион. До започване на строителството са осигурени почти всички необходими средства. И всъщност населението на Пловдив и региона със своята материална помощ прави възможно осъществяването на идеята. Изборът на мястото, второто по височина тепе, не е случайен. В дълбока древност върху най-високата част на хълма се издигала внушителна статуя на Херакъл. За съществуването й свидетелстват антични монети, а фигурата на гранитния войник странно напомня позата на древногръцкия бог. Обявен е национален конкурс между архитекти, скулптори и художници за проектирането на монумента. Обявата е обнародвана в Държавен вестник. В журито влизат 11 специалисти от най-висок ранг на национално и местно ниво. Конкурсът се оказва много труден и продължава няколко години. Срокът е удължаван 2 пъти с допълнителни задачи, без да се излъчи победител. Интересът в творческите гилдии е голям, постъпват 10 проекта. В последната фаза е отличен проектът на авторски колектив с архитекти Борис Марков, Петър Цветанов, Асен Марангозов и скулпторите Васил Радославов, Любомир Далчев, Тодор Босилков и Александър Занков под мотото «Червен богатир». Едно от условията е на хълма да бъде направен макет на паметника в размер 1:1 и да се изработи цялостно градоустройствено решение, обвързващо терена и съществуващият паметник на Александър II и руските войски, освободили Пловдив от османско владичество. Накрая се стига до тотална промяна на концепцията и преминаването от групова композиция към една фигура. Така, едва в началото на 1951 година е изчистен силуета на незнайния войн. Монументът изобразява изправен съветски войник, държащ картечен пистолет Шпагин с цевта надолу. Обърнат е на изток. Общата височина на паметника е 17 метра и 30 сантиметра. Автори на барелефите, изобразяващи битка и посрещане на Червената армия, са скулпторите Георги Коцев и Александър Занков.
а на каменните гирлянди Иван Топалов. Здравата железобетонна конструкция е облицована с камък. Пиедесталът, барелефите и стълбищата са изработени от витошки гранит, а площадката от средногорски сиенит. Общият обем на строежа е 600 кубически метра върху площадка от 430 квадрата. Различни истории се разказват за това, кой е войника на паметника и кой е негов кръстник. Според най-тиражираната легенда, това е Алексей Скорлатов, жител на Алтайско селце, който бил свързочник по време на войната. Негова снимка от 1944-та послужила за модел, утвърждават медиите в годините. В дневника на каменаря Никола Тотев, който ръководи бригадата каменоделци по време на строителството, четем как знаменитият руски маршал Сергей Бирюзов пръв произнася името Алеша по време на посещение при майсторите. Публицистът Иван Дионисиев твърди, че Никола Тотев при живе му разказал как за фигурата пред Васил Радославов позирал тухларят Георги Миленков от Пазарджик. Друг пазарджиклия, естрадният певец Бисер Киров, лансира коренно противоположна версия във филм на ТВ Център Русия. Той разказва, че в ателието на скулптура идвал син на белогвардеец да позира за лицето на войника. Няма прототип на Алеша, това е събирателен образ. Никой не е позирал на скулптура. Най-простото доказателство. Пилотката на Алеша е наклонена наляво, а не надясно, както е по устав. Никой войн не би си позволил да позира така. С тези думи слага край на спора един от най-дългогодишните журналисти на Пловдив, Върба Чавдарова, автор на публицистично изследване «Търсим те Алеша». Цветов он не дарят, девчата. Реалистично звучи версията, че пловдивчани галено наричат незнайния войн Алеша на името на популярен герой от филм за падането на Берлин, който се въртял в кината под тепетата по онова време. Изграждането на монумента продължава близо 4 години. Официалното му откриване става на 5 ноември 1957 година. Денят е слънчев и на площадката се стича хилядно множество. Тук са акредитираните посланници на всички държави, участвали във войната за разгрома над хитлеристка Германия. Писателят Димитър Димов, тогава депутат и член на президиума на Народното събрание, прерязва лента триколор под звуците на химна. Съветският посланник Юрий Приходов приветства хората, а в нозете на война са положени стотици венци и букети. От този ден нататък не секва човешкия поток по алеите и пътеките на хълма, а цветята пред Алеша никога не увяхват, защото героите в тази история са обикновени хора. Стоит над горою Алеша, Алеша, Алеша. Стоит над горою Алеша в